Здравейте, това е на Зинко дома, ето, тук е широко. Зинко, яла така да покажем как влизаш в дома. Не, бат Георги, моля се. Само за малко е. Само отвори и затвори, така само напред. Добре, няма да затварям. Добре, бат Георги, моля се, не де. Само отвори и затвори. Не се представлява, Зинко. Само така малко само е. Бат Георги, моля се. Така леко. Да. Ай сега, газ! Спокойно, бе! Бат Георги. Само да бързо да покажем на зрителите.